Здравейте отново, скъпи приятели! Как сте? В днешното видео ще ви разкажа как се справих с един проблем с моята неизменна домашна помощница, моята пръкосмукачка робот, която се казва Леля Бошка. Нейната батерия се прецака, естествено, и вижте как постъпих аз, вместо да купувам нова батерия. Признаците, че вашата батерия прецакана, са такива, че няма как да не ги забележите. Просто защото самата пръхосмукачка робот спира да работи. Или пък тръгва чисти малко, след което се връща на зарядната станция. И когато погледнете процентите в приложението на вашата батерия, виждате, че те са абсолютно ниски или пък стои на 100%, но всъщност пръхосмукачката не може да извършва своята дейност поради липса на енергия и на заряд в батерията. Другото, което е, самата батерия започва да грее в повечето случаи и когато докоснете корпуса на робота, виждате, че е гореща. Ами свалих батерията и се опитах да потърся оригинална такава за моя модел робот. Оказа се, че е почти невъзможно да намеря и ако случайно намеря някъде, тя е на някаква извънземна цена. И понеже се занимавам и с електрически велосипеди, правя модификация, знам, че батерията е най-скъпата част от цялото оборудване за един такъв велосипед. Съответно, логично беше и при робота батерията да е доста скъпа, въпреки че съдържа в себе си само 8 клетки в случая. Все пак реших да дам тези пари и да купя батерия, защото си заслужава. Робота ми върши перфектна работа. Справя се чудесно с почистването и дори измиването на пода. Поне този модел, с който разполагам аз, се справя блестящо с задачата да почисти и освежи дома ми. Като по този начин ме отменя и аз разполагам с повече време да правя някакви други неща. Ами не беше нужно да мисля много, за да стигна до извода, че ако закупя отново същата батерия, тя ще спре да работи след около година и нещо при този интензитет на чистене, който имам аз. Пускам я по няколко пъти на ден, искам тук всичко да свети, да е чисто, да няма нито една прашинка. За прашинки, между другото, пръхта по мебелите ми намаля значително заради HEPA филтъра. Пръхосмукачката изсмуква всичката прах и тя се задържа в този HEPA филтър. Наистина супер да имаш робот. И понеже тази батерия е с китайски клетки, а те правят най-много около 1000 цикъла и умират, аз реших да рециклирам старата батерия, като за целта закупя клетки, които се слагат в автомобилите Tesla и се произвеждат от Panasonic. Такива батерии слагам на велосипедите електрическите, които произвеждам аз. Едно малко отклонение с бърза демонстрация на тези велосипеди, които правя, и продължаваме нататък. Ако имате интерес към такива велосипеди, може да видите в канала ми видеа, в които показвам как правя модификацията на един обикновен велосипед и го превръщам в електрически. Затова аз използвах такива клетки Panasonic, произведени са от Panasonic и са. Те са с много по-дълъг живот, много по-издръжливи, много по-силни и надежни. За сравнение ще ви кажа отново тези китайските, ако имат около 1000 цикъла на зареждане, след което умират, тези Panasonic имат над 3000 цикъла живот. Значи вие ще имате батерията 3 пъти по-дълго. Освен това, понеже си я рециклирах, закупих си клетките и си я направих батерията. Това ми излезе и по-евтино, отколкото да купя една нова китайска батерия, която да смена отново след една година. Съветвам ви да направите същото. Ако не можете да се справите сами, има хора, които правят такива батерии. Просто кажете, че искате батерията ви да бъде рециклирана, ще махнат старите клетки и ще ви сложат подходящи такива на някоя водеща марка, така че да имат дълъг живот. И вашият робот да продължи да ви служи още дълги години, без да се налага да сменяте батерия. Сега ще ви покажа рециклираната батерия. Няма да я вадя от гнездото, защото я вкарах трудно.
Тя сега стана съвсем малко така най-дея по-голяма, но все пак се събра в мястото, в което трябва да бъде. И Леля Бошка работи идеално и аз съм много доволен. Сега ще сложим Леля Бошка по гръб, за да може да отворим капачето и да ви покажа новата батерия. Ето я и самата Леля Бошка. Батерията се намира тук под това капаче. Между другото, тук може да видите тази проксмукачка робот, освен че е с две странични четки и една централна, която много добре полира амортисьори. Може да изкачва до 2-3 см да преминава препятствия. Тя има и UV лампа за стерилизация. Убива микробите, ето е лампата. Но ако я пускате, трябва да няма никой в помещението и да нямате домашни любимци. И след като мине робота и стерилизира, да отворите прозорците и да проветрите. Но имате предвид, че тези UV лъчи може да изхъбят вашия ламинат, да променят цвета му. Все пак това си е ултравиолетова светлина, това е радиация. По този начин убива микробите. Аз не я ползвам, въпреки че го имам това нещо, защото според мен не е много здравословно. И така, няма да вада винтоверта, ще развиваме набързо с тази отверка капачето. И ще видите батерията. Ето колко удобно да достигнете до нея. Мога да извадя, от нея стърчи едно кабелче с букса, което го включвате към робота и сте готови. Но мисля, че няма смисъл да го правя. Виждате 8 клетки, вътре си е платката с електрониката. Батерийката работи перфектно, с много по-дълъг живот ще бъде, 3 пъти по-дълъг живот. С по-голям ампераж ще бъде и по-мощна, робота ще работи с лекота с тази батерия. И най-важното, спестих си една доста добра, доста солидна сума пари, която щях да дам отново за същата китайска батерия, която щеше да ме предаде отново след около същото време, около година и нещо. Когато направих тази батерия, от старата изрязвах параметрите. Виждате, и това сега ще го поставя тук и тогава ще затворя капачето, за да не го загубя някъде. И по този начин някой ден ще знам отново каква батерия ще ми е необходима за този робот. Сега Леля Бошка може да направи сутрешното почистване и да ме отмени, докато аз си изпия кафенцето и погледам малко телевизия. Мога да я стартирам от самия робот, мога да я стартирам, вижте, тя сама отива да си намери станцията. Така. Мога да я стартирам с дистанционно управление, от приложение в телефона и от самия робот. Така че сега ще го направя с дистанционното. Намалява мощността на засмукване. Виждате, тя прави един пълен кръг. В момента нейният лазер сканира помещението. Припомня си, вътре има карта. Вече си я създава карта. И навигацията започва да я води, така че възможно най-бързо и най-прецизно да направи почистването. Първо минава глите, след което започва да чисти помещението, без да пропуска места, като се застъпва. Това е моята Леля Бошка. Чакай да включим лампичките да изглежда по-готино. Която ми помага изключително много. И аз съм много доволен от нея. Затова и си заслужаваше да изменя батерийката, вместо да купувам нов робот. Тя е висок клас и е доста скъпа. Макар че вече сигурно може да се намери на по-ниска цена. И между другото, ако имате интерес, аз съм я снимал в канала ми, може да видите няколко видеа с Леля Бошка. Там показвам всичко, как работи, какво прави, какво съдържа комплекта, кутията и така нататък.
Виждате, опитва се да влезе под леглото и го прави. За да не остане непочистено място в моя дом. Страхотен домашен помощник. Виждате четките страничните как влизат под мебелите и по този начин изваждат боклуци, които вие трудно бихте могли да извадите с някаква пръвсмокачка ръчна там с някакъв стик. Виждате как минава по ъглите. Виждате, не пропуска никакви ъгълчета. Тук има допълнително препятствие. Два електрически велосипеда. Които Леля Бошка вижда и ще чисти около тях. Сега ще влезе между велосипедите и ще почисти под шкафа за обувките. Никакъв проблем. А това е Пикси, между другото. Моята сладоранка, момиче. Много си обичам и без нея не мога. В канала ми има доста видеа и с папагалчето Пикси. В канала ми може да видите видеа как може да си опитомите папагалче и то да ви стане изключително добър приятел и неизменна част от живота ви, да ви радва. А Леля Бошка продължава да се чисти тук. И мисля, че е време да сложим край на днешното видео. Нали има Пиксел? Надявам се, че видеото ви е било полезно и ви е допаднало. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Бъдете здрави!